Напълно заведен и оборудван тристаен апартамент в ЖК Люлин на метри от метрото, училище, градина и супермаркет. Апартаментът е просторен, напълно обзаведен, което позволява да се нанесете веднага. Единственото, което ви трябва, са вашите вещи. Жилището се намира на втори етаж. Изложението му е юг, северо-исток, като се отличава с просторните си помещения. Обградено е с зеленина. Холът е отделен от кухнята, която е голяма. Имате кухненски плот и бар. Налични са всички електроуреди, включително микровълнова печка, готварска печка, фурна, абсорбатор. Масата за хранене е отделена в трапезарията. В апартамента има два санитарни възела. Единият е отделен, а другият е в банята. Коридорът е просторен. Имате мокро помещение, което се намира до входната врата, където се помещава пералнята. Жилището е санирано. В целия блок са сменени щранговете, което определя направянето на всичките ремонти за жилището. Отоплява се с климатици, топлата вода е от ТЕЦ. Това е родителската спалня, която е просторна и с голям гардероб. Виждате, навсякъде това, което се вижда, е зеленина. Имате балкон, на който се излиза от двете спални. Банята и тоалетната са просторни, с душ кабина. Втората спалня също е голяма. Това, от което се нуждае, е само да се сложи спално легло. Това жилище, както и всички останали оферти, може да прегледате на сайта на нашата компания. Благодаря!